Здравейте всички, аз съм Котошо Кракен и днес е втория ден от Великденската седмица и в момента съм в една битка при едни нобове, които ми се генгъпват, т.е. скачат ми два на един, та се едно се още ги водя. О, не, той е Зейзидата! О, това е кошмар, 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 кошмар! Ай! Добре, така, да се придържаме към новините. Аз съм махам от тука, неща да ми са генгъфа Марк 3 Зида. С някакви си нубски... Чакай да ги видим тез. Нубски фриз. И така, новините днеска е, че има скидка на... О, вас пожига. Скидка на това. Кристалите, купени през телефон. И да, което... Ако има донати, които гледат това видео, взимайте си кристали. Днеска е ден за донатини. Дъп. Така. Вас пожига! Чакайте, аз съм се изключил чата. Така, шоу батъл чат, че у нея нубови. Така. И значи хора, освен това, други новини, мисля, че няма. Германците казаха нещо за Велик ден, обаче... Да, аз си го пуснах на Google преводач, не го разбрах чак толкова много, нали го знаете Google преводача. Ама... Да, whatever. Ау, бим ли се? Окей. Така, и... Ще има някакви неща, все пак, нали? Танки няма да забравят за Велик ден. Ей, значи, къв е тоя нупция? С хоята. Все едно. И какво друго имам да ви казвам. Така, мисля, че това видео ще стане по-късно от миналото. О, не, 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 хорията, хорията. Ей, начин, нобака му с нобак. Така. Еми, хора... Мисля сега нещо да се досетя, ама не се сещам. Но. Еми, като цяло, днеска трябва да сте... днеска трябва вече да сте се боядисали яйцата. И... месете кознаците си. Прейте там, великденски работи, червените яйца, мъжете ги на чулата си. Да, хора, забравих. Още едно нещо, което ще ви казвам, май последното, е, че ще направя нещо като български танки видеоурок за Нювел, който иска да го научим на някакви работи. И той няма да бъде сам за него, де, разбира се. Не, ще... Ще бъде като цяло за всички българи, които са ниски ранкови и искат да разберат повече за танки, да се научат повече. И това беше хора. От мен, Котош Кракен, честит Велик ден, който всъщност все още не е Христос Воскресе. И довиждане! Здравейте хора, това е малко продължение на видеото, което няма връзка с Велик ден, но... Просто за да пожелаем късмет на Adidas Boy 070. Така се казва в играта, ето го с нас. Халоу. Той иска да стане диджей, така че евентуално ще спре да снима в YouTube и ще спре да играе в танки. Но го подкрепете, като лайкнете това видео. Харесайте го, за да го подкрепим. Да стане диджей и нека му върви успешно кариерата. И това е истинския край на епизода. Чао хора! Здравейте хора, явно това не беше края на този епизод. Колко неща не се случиха направо. Да, познайте какво тук с нас е Portress S вече. Защото вчера не беше Portress S, беше... Portress S. Дап.
И този път наистина е по-ресес. Порт-ресес, извинете. Така, ам всички с хорер или... Ау! Порт-ресес, порт-ресес. Ето го. Да. Ух ти! DL33, сериозно? О! Добре, хора, смятам да убия порт-ресес. Ауч, лаги. Вас по шафт. Ауч. Къде е той? Къде е той? Къде си бе, момче? Айде де. Портресес. Сериозно е, то с какви диели ги би? Опа. Малко ме лаги. Ау, не, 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 не. О, стига бе. Добре, искам сам поне да го видя портресес. Той сигурно е хореля, някак. Да. Ай, ама само лаги вече. Ех, и то сценарий. Ама вижте го, човека най-спокойно прави 39 дел. Опа! Свянец! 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 Ух ти, за малко. Така, поне... Поне да го видим то спортрес. Къде е? Къде си бе, човек? О, мисля, че го видях. Ей, това трябва да е той. Ей, портрес, ти ли си? Ти ли си? Ти ли си, портрес? Ти ли си? Не, стига бе. Искам да видя портрес ес. О, стига бе. О, ето го, ето го, ето го. Ето го, хора. О, не, приобърнах се. Добре, ще спра видеото и ако успея да убия портресес, ще... О, убия го, убия го, убия го, убих портресес, убих портресес. О, да. О, да. Това беше добро. Виждате ли, хора, убих го. Ще го заградя с червено, ако разбера как. Ама го убих. Ето, чакайте, мишката ми... Не, мишката ми не се показва. Все едно, ето, Котошо дестроят портресес. Виждате ли, хора? Котошо има талант. Да. Убих портресес. Кефеса. О, ето го и портресес от вчера. Виждате ли го? Е то. Ето. От вчера. Той все пак станал филдмаршал. Значи, както го виждате, аз съм четвъртия човек, който е убил портресес. Да, хора, беше славен момент. Е, благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се това да е истинския край, защото мисля, че стана твърде дълго. Ама се едно. Ауч, чакайте да го убим. Тос и довиждане от мен, хора, Котошо какен. Баба! Уху, би го още веднъж! Ето, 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 виждате, виждате ли? Виждате ли? Виждате ли? Уби го още веднъж. Уоу, портрес е фейлва. Фейл, фейл, фейл. Чакайте, дали ще успеем да го убим? Дай, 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 дай. Фейл, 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 фейл. О, не, не. Добре.